показваме на изложението най-новия продукт, най-новата химическа тоалетна, произведена до момента в света. Тя е VIP тоалетна с абсолютно всички екстри. Може да кажем, че е една 4-звездна тоалетна. Ако бихме слагали звезди на тоалетните, това е с 4 звезди. Тук са новите продукти, които искаме да ви покажем и най-вече да наблегнем на химическите тоалетни, които са специално предназначени за хората с увреждане. Ние предоставяме при всички масови мероприятия в България концерти, специално Джордж Майкъл тази година, миналата на Sting, на Iron Maiden, където бяха около приблизително 180 тоалетни на всеки концерт. Кабините за инвалиди се предоставят абсолютно безвъзмездно. Ние не вземаме цена. С това нещо искаме да стимулираме организаторите на тези концерти да обърнат внимание на тези хора, защото те са част от нас. И всички нови продукти и нови машини. Това е най-новият автомобил, който е специално предназначен за почистване на химическите тоалетни с абсолютно всички екстри, които може да има един съвременен автомобил. Не говорим, че той ще бъде пуснат в София, тъй като там столицата определено е доста замърсена, той е с Евро 4 и по този начин искаме да подпомогнем държавата и екологията и наистина нашето име да отговаря на продуктите, които ние предлагаме. Силно впечатлен съм от представянето на нашите български партньори от Екотой на Пловдивския есенен панаир. От гледна точка на работата, много по-добре, когато холдингът ни работи успешно на местна почва, а Екотой доказва, че имат подход към клиентите и към специфичните изисквания на българския пазар. По този повод искам да кажа на българските зрители: добре дошли в Европа, заедно ще постигнем много повече.